ни вечер Комикон 2018. Какво бих казал за него ли? Ами най-хубавото ми събитие, на което съм бил до сега. Ако желаете си купите игри, периферия, книги и много други интересни работи, може да го направите от OZON.BG с промокод GF3 за 10% намаление. Последните 2-3 дни нямаше клипове, може би някои от вас знаят, защо други не знаят. Бях на Adventure в София и също така искам да благодаря всички, които дойдоха да се видим, да благодаря на Озон, че поканиха и да благодаря всички там, които бяха толкова позитивни. Също така се радвам, че запознах с много други ютубъри, запознах с много други хора и всичките от тях бяха толкова готини. Снимах се с някои от ютубърите, а с други не можах, което е жалко. Как си лище? Така става. Какво пише? Обаче се снимах с много готини косплеери, в момента може да видите снимки на екраните. Ядно е, че не можах с абсолютно всички си сним, обаче нямах толкова време, ай все пак трябва да сними с други хора, които искаха. Пак казвам, радва се на всички, които дойдоха. Сигурно се снимал тези дни повече, отколко през целия си живот. А да не забравяме, някои хора ми подариха фенартове. Не са много, обаче благодаря ви, не очаквах. Сега ще ви покажа някой от тях. Първо, ето този фотопортрет на мен. Долу има снимката ми и това е от... И в момента сега ще прочета от Нели. Благодаря ти, Нели. Следващият е... Ето този. Един момент. 73 000 събората, вече 74 000. И отляво пише половината анимета, които съм изгледал. Също като тук има много интересни рисунки. Ето го логото. Опа, удръца на логото на канала ми. Ето ме име в средата. Да има някакви мечове. И долу пише... Оф, другата ръка. Се обърка. Фак. Здравей, аз съм Иво. Ти си супер, аз съм ти 213 имената, само така. Боря ти, Иво, не знам откъде помниш толкова, обаче ти благодаря. Следващия, ето тази рисунчица. Малко от сърце, благодаря ти. И големият, който е адски як. Стойте, дали се вижда, често ли се виждам. Така, ето тук и тук пише това ти и това аниме сте номер едно. Лайк. Какво пише? Лайк and subscribe. От Павлос. Благодаря ти, Павлос. Много готин фенарт. Ще го нарича фенарт. И също така може да видите в момента на екраните още някои, които ми бяха изпратени в фен страницата. Ако имате фенартове, ми ги пращайте на фен страницата. И ако искате да ги включа в някакъв клип. Пак казвам, благодаря на всички. Благодаря, че направих тези два дена прекрасни, поне за мен. Надявам се всички други са се изкарали чудесно, защото аз така. Имаш адски много турнири по Лига, по CS, по какво още, Clash Royale, да не забравяме Clash Royale, там беше пълно. И да, надявам се до година да има също такова нещо, пак да бъда поканен, не знам. Благодаря, че гледате, хора, надявам се прекарали чудесно. Абонирайте се, споделете клипа, and don't forget, stay cool. Me in the face, tell me that you love me, even if it's